края на 2015 година шофьорите бяха зарадвани от чисто нов асфалт по прохода Пампорово. Трагичен инцидент преди по-малко от месец, при който по нелеп начин загина 27 годишен младеж, ни кара да потърсим отговори на въпроса: обезопасен ли е добре пътя? Припомняме ви, колата и тялото на Димитър Семерджиев от село Кутела бяха открити след 20 дни издирване. Точно на това място, изгубвайки контрол над колата си, най-вероятно заради високата скорост, момчето се качва върху тротуара и буквално колата прелита отдолу в урвата. И до днес смолянчани се питат: ако тук имаше мантинела, можеше ли колата да бъде спряна? Мантинели няма никъде по целия път. Справка в полицията ни показва, че през миналата година по този път са станали 17 катастрофи, а от началото на годината само за 5 месеца катастрофите са 11 с един загинал. Търсене на отговори ни помага автоинструктор с 20 годишен стаж. Видяхте ли това как ще да ме удари? Пак ни изпреварват при ограничение 30 км и взаимно се изпреварват. Да. Това означава, че знаците не се спазват тук. Редовно не се спазват знаците. Нашата скорост с цел да покажем за репортажа, аз карам с 50 км. Това означава, че шофьора, който ни изпревари, е карал? И най-малко с 60. Този път не отговаря за 30 км в час. Едва ли водачът се стърпи, защото виждате, че пътят е хубав, настилката е хубава. В предвид тежкото планинско трасе и остри завои, инструкторът е категоричен, че трябва да бъдат монтирани мантинели. Категоричен е още, че те могат да спасят човешки живот. Бетоновите стълбове пък не само не помагали при удар, но и били опасни. Ако с 60 км ни поднесе автомобила и се ударим в тези бетонови колчета, какво ще ни се случи? Ами ще се получи по-голяма щета на автомобила. Вие виждате, височината е горе-долу около 40 см. Ще удари картера, окачването на автомобила там ще се счупи и може би ще загубим и управление на автомобила, защото при счупване на управлението ние губим контрол над моторното превозно средство. Тоест тези колчета са още дори по-опасни. Това ли да разбираме? Ами да, защото те няма да свършат чак толкова с работа да предотвратят излизане извън платното за движение. А ако е мантинела? Ако е мантинела, точно това е нейната роля. Тя е еластична преграда. При удар в нея, тя ще върне обратно моторното превозно средство в платното за движение. И се вика, автомобил няма да излезе извън платното за движение. Оттам в тези пресечени местности, както виждате, има доста дълбоки дерета. Решаваме да изминем и пеш част от пътя. Виждате, десетки от бетоновите стълбчета вече са изпочупени от коли, които са се удрали в тях, а следи от катастрофи има навсякъде. За проблема сигнализираме областния управител на Смолян. От думите му става ясно, че пътят е изпълнен изцяло както е по проект. Няма обяснение защо проектантите са заложили бетонови стълбове вместо мантинели за предпазители. За целта ние ще направим едно обсъждане в областната комисия по безопасност на движението, където специалисти ще дадат становище и съответно ще предприемем действия по по-доброто обезопасяване на пътя. Попитам като шофьор, мантинела или тези колчета? За мен в планинските пътища тези предпазни еластични огради или мантинели, както са популярни, вършат по-добра работа. Новините на ITV ще следят дали и кога Комисията по безопасност на движението ще се събере и какви мерки ще предприеме. До тогава на всички остава да се надяваме, че по пътя няма да има инциденти, които да карат смолянчани да се питат: ами ако имаше мантинела?